Какво става, хора? Аз съм Boxfan BG и това е първи епизод на играта Goat Simulator. Превод Коза Simulator. И да видим тук какво се прави. Нищо няма гледам. Просто цъкаме. Ето е нашата коза. Добре. Как се пуска език? Така удряме. Я да залепя езика тук. Нося диня, нося диня, нося диня. Нося диня, нося диня, продавам диня, продавам диня. Хей, пич, продавам диня. Продавам диня. Извинявай, пич. Ела с мен. Продавам човек. Продавам човек. Продавам човек. Продавам човек. Обрях. Ще метна пред автобуса. Ще метна. Не бягай. Не бягай, мои приятели. Искам да сме гаджета. Не бягай. Не бягай. О, залепи го, залепи го, залепи го. За малко щях да продам това. О, кола? Не беше особено добре. Може ли да взема с мен? Благодаря предварително. Ей, пич, пази се, колата няма ръчна. О, дами! Боже, боже. Това не бях аз. О, пич, трябва да викнем пожарна. Нещо се изгоря. И аз изгорях покрай теб. Ти си го знам. Не знам. Здравей, пич. Виждал ли си такава коза като мен? Признай се, че съм готин. Нали? Нали бе? Ей, ей, ей! О, не съм свършил с отвращението. Не ми обръщаш внимание, Ето ти малко бензин стане. О, О, пич, малко изгърмях ми. Ама не беше нарочно, знай, пич. Ела с мен, ела с мен. Да. Ох, този казан. Добре, мисля да си покатери малко. О, трамвай! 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 Аз съм пияна коза. Здравей! Как се казваш? Аз се казвам Били. Приятно ме да се запознаем. Защо ме игнорираш? Не ме игнорирай! Не ме игнорирай, защото сега ще виж кой съм аз. Аз съм Били, чангата, козата. Сега ще... О, точно така, бейби. Идваш с мен. Знаеш къде идваме? Отиваме се катерим. Защото аз съм голд, аз съм коза. И трябва да се катерим. Ще се катерим, да. О, да. Идваш с мен. Няма да избягаш. Няма да избягаш. Имам да ти връщам. Между другото, как се казваш? Галя. О, приятно ми е Галя. Аз съм Били чангата, вече може би разбра. О, тук има трамплин, Галя. Искаш да се метнем долу, Галя? Ако не оцелим, най-много да стане на кюфтета, Галя. Ама баба ми и без това обича кюфтета. Нали, Галя? Ние сме най-добри приятели, завинаги. Галя, нещо май ми взе, че се заклещила. Галя. Галя. Ме ако падиш, Галя, какво ще правя? Галя, езика ми, Галя. Галя, ще ми скъсаш езика, Галя. Споко, Галя, аз съм професионалист, Галя. Това ми е за първи път, но съм отличен опит, го знам. Ела, Галя, да се разходим насам. Галя, дали ще оцелим трамплина? Не знам, Галя. Не съмнятай, господине. Господине. Този господин е луд. Галя, не дейте. Ние сте сме приятели. Споко, Галя, държате. Искаш ли пусна да повисиш, Галя? Добре? Малко бънджи. Бънджи. Галя се радва. Галя щастлива. Галя готина. Къде отиде аз? Не зная. Галя, на трамплина да ти казах, че ще скочим. Галя. Добре, Галя е зад мен. Иска на трамплина, иска на трамплина, иска на трамплина. Аз не мога да отида на трамплина. Добре, Галя. Ела тук, Галя. Бон бояж, Галя. Ой. Извиняй, Галя, не бягай на... О, ето го трамплина, Галя. Ай, накрая исках на трамплин.
Хайде, Галя, на трамплин. На трамплин. Галя се радва. Нали, Галя? Мие! Мие, Галя! О, малко си навек наглезна. Добре. Добре съм. Само припадам без да знам защо. Спокойно, това е нормално. И сега време за стакалата на стакалите. Засилваме, засилваме. Споко, аз съм биличангата, а биличангата е порава чанга. О! О! Добре, да се засилим, Нагоре, надолу. О, Били е недоволен. Ок, Били стигне по друг начин. Били намери стълба. Били катери стълба. Били много радва. Здравей, приятел. Как се казваш? Защо ти ме игнорираш, бе? Само ме игнорираш. Време за отмъщение. Не знаеш кой е Били чангата. Ох. Та пейка нещо се заяжда с мен, нали, човече? Айде да си пуснем по бързалката. Аз обичам бързалки. Аз съм фен на аквапарковите. Особено като се влачи някой зад мен. Много е готино, нали? Супер е! Само така! Чушки! Май изчупихме табелата. Спокойно. Не сме ние вили. Ела да си повозим. Ела де. Много си срамежлив. Прекалено си срамежлив. Трябва да се отпуснеш. Какво лошо може да стане, нали? Виж кола, Били. Споко, добре сме. Ела тука. О, пак припадам. Този е мой автобус, това е автобуса ми. Чакай, бе! Чакай, бе! Ба! Добре. Да се разходим малко из гората. О, къща! Аз искам да живея в къща. Здравей! Ти кажа здравей. Оп, извинявай! Аз ти убих. Бе! Здравей! Ти какво гледаш? Защо компютърът ти не мърда? Да те взема на разходка. Аз ти взех стол, извиняй. Ще окача на горния етаж. Или пък няма, не искам. Много е китайски. Добре, ще взема с мен. О, извиняй. Малко те заклещих в масата. Спокойно, няма нищо. Не се притесняй, аз съм истинска коза. Май направих биля. Добре. Малко ще подредя. Тук хората са прекалено разхвърлени. Бе, заклещих са. Какво включих? Happy Flappy God. Пусна да играем. Снип. Заглеждах се в телевизора. Добре, главата ми излиза от другата страна. О, не! Може да разбия стената. Добре, може да стана вече. Вече игра. Колко са. Това е Флапи коза. Добре, последен шанс. Аз съм по принцип добра коза. Добре, определено почистих. Беше наистина много мръсно. Но вече сме почистили. Това топка ли? Ще я взема с мен да играе баскетбол. Здравей, дружи. Искаш да играем баскетбол? Хайде де! И моля те. А ти какъв си? Явно той иска да играем баскетбол, нали? Добре, ела ще закарам на игрището. Остави си бюрото, депо ще го вземеш. Ела, приятелю. Малко не може да минем. Споко, приятелю. Все от някъде ще излезем. Дали ще можем през прозореца, приятелю? Главата ми е на покрива, приятелю. Добре, вече дори прекалено ти... Малко повече ти подредих къщата. Намерих стълбите, приятелю. Хайде навънка. Момчета, взимам ми приятел. Ти какво правиш там? Ти не знаеш, че почти те вреди,
и е забранено в офис. Разбра ли, бе? Няма да пушиш, момче. Аз взимам приятела и отивам с него си играя баскетбол. Защото трябва да играем в футбол. В футбол и аз. Не играем баскетбол. Ще продам този компютър. Да. Ще забогатея. Продавам компютър. Продавам компютър. Продавам компютър. Продавам компютър. Само за 4 ножици. Компютър. Здравей, господин камион. Искаш ли компютър? Внимавай, бе. Простак. Добре, ще питам някой друг. Здравейте, хора. Какво протестирате? Или какво искате? Здравей, пич. Продам. Може да ми отстъпиш сцената за малко. Махни се, идей. Махни се, идей. Искам да си продам компютъра. Опа, извинявай, пич. Добре. Да си вземам компютъра. Спи ми се. Здравейте, пичаги. Аз съм Халбой и продавам компютър. 20, кой започва от една ножица. 2 ножици. 3 ножици. 4 ножици. 5 ножи. 6 продадено за 6 ножици. На човека с табелата. Ела да ти го дам. О, вие сте били доста... Добре, човече, защо бягаш? Не да си купи ножица? Компютъра, ела да ти го дам. Не бягай. Защо бягаш? Аз съм честен човек. Искам си ножиците. Сприте, човече. Компютъра си забравихте. Компютъра. Тези хора са много изплашени. Добре. Да се направи на умрял. Добре, никой. Все едно съм умрял, какво ще ми направите, нали? И сега ще се претъркалям като тайн агент. Аз съм коза тайн агент. Кой ще ми забележи? Хайде. Чтижи, адски чижи. Надула съм се като бременна. Добре, вече не ми завлязоха. Мисия свободна. О, трамплинче. Много обичам трамплинчета. Добре, ще се направя на умряла в трамплина. Време се направим на умряла. О, сега е време да им се метна. Това е мой шанс. Това е мой шанс за тайн агент, бейби. Добре, да се направим на умряла. Да. Дали някой ще ми даде нещо за ядене? О, диня. Няма да разхвърлям, само ще хапна малко диня. Само малко. Кюфтета. Обича кюфтета. Нещо против ти взема барбекюто. Подпалимато и барбекю. Горел е. Добре, поне се спекат по-бързо кебабчета. Пари. Адски пари. Адски пари. Много пари. Добре, вече имам нов приятел. Не ми трябват хора, имам си приятел барбекю. Той е най-добрият ми приятел. Дори сега, докато се пързалям, си имам кюфтета, които се пържат. И време е за моето любимо водна пързалка. Май не се довършили хората. Ето затова не обичам хора, обичам си барбекютата. Защото барбекюта са толкова безгрижни. Имат само да ти дава да ядеш, а ти просто трябва да ги пускаш по водните пързалки. Хайде, господин барбекю, на 3, 2, 1. Барбекю за винаги. БФФ. Барбекю. Ела на разходка, барбекю. Виж, там има къща. Може да влезнем вътре да разгледаме. Хайде да се засилим. Добре, приятел си ми господин барбекю. Ама не такъв. Барбекюто го направи. Не бях аз. Барбекюто го направи. Какво е това? Бензиностанция? Помислим, тая е гръмнаха, ама те няма доказателства. Искам солети. Дали мога да взема цялата ми бензиностанция с езика си? Здравейте, господине. Продавате ли солети? Солети продавате ли? Абе, продаваш ли солети, бе? Солети продаваш ли, не ме ядосва, аз съм кетчест. А вие? Добре, аз си намерих солетите. Имам си солетите.
Ще си ги хапна на природата. Къде ще си ги хапна? Ето тук може да си ги хапна. Пазете се, носи солети. Къде може да си хапна моите вкусни солетки? Ето тук изглежда добро място за хапна солети. Колко вкусни солети. Какви бяха тия солети, бе? Направо ми се догади. Ужас! Ужас! Ще умирам, ще умирам! Умрях. Умрях. Тези солети са смъртоносни. Бле. О, съживих се. Сънувах един сън, че ядох с умрели солети. Къде да отида сега? Къде? О, тир. Може да се кача? Ох. Много лош този чичко тир. Здравей, господин тир. Може да те взема с мен? Моля, моля, моля. Моля, моля. Моля. Ти си голям гадняр. Искам си кача на покрива. Окей, отивам на покрива. Ох. Този шкаф не го видя. Здравей, господин, ще му кажеш къде е покрива? Добре. Искаш да ти взема с мен? Добре. Добре, господин, взимате с мен. Ти ще ми напътваш, нали? Само трябва да ми обясниш къде е наляво, надясно, нагоре ли е, надолу ли е, не знам. Защото мама ми беше казала, че ляво е нагоре, пък дясно е надолу. И ти трябва да ми обясниш, защото понеже тя после каза, че се объркала. И още не знам къде е ляво и дясно. Добре, взимате с мен. Ти ще ми казваш просто нагоре, надолу. На къде? Надолу. Добре, господине, взимам те. Господине, тук не виждам стълби. Как се качим догоре, господине? Абе, вие сте големи скрънци, бе. То с асансьор тук. Абе, господине, искам на покрива. О, виж. Това е бутилка вода, нали, господине? Явно е доста газирана бутилка вода. Отпалени дупинцата. Но аз съм горящ човек. О, виж колело. Хайде да се разходи малко. Една хубава разходка в парка. Нали, не, господине. Тези хора повече от тях няма да си купувам солети. Ужасни са. Ой, госп. Извиняй, човече, повече. Добре, малко ти премазаха главата, но нищо ти няма, нали? Всеки човек е свикнал да му мажат главата с автобуса. Нали? Нали, да, така е, знам. Елате заведа при моите приятели, те са много добри кози. Може само да ти изядат, ако са гладни, ако не, може да ти мачкат за играчка. Здравей, мишка. Ето моя нов приятел, каза се Шикми. Нали, Шикми? Абе, Шикми, не бягай! Шикми! О, Шикми тъжен. И това бях, хора, аз бях Халбой. Надявам се клипа да ви е бил смешен. На мен беше много интересно да си имам на тази Goat Simulator игра. И да, сега ще се излежи малко. Ако ви е харесал клипа, дайте един палец нагоре и ако искате да продължавам, дайте пак един палец нагоре. Съжалявам, че може да не се вижда сега много добре. Просто сега съм със слаба видеокарта, новата ми е поръчана, но чакаме да дойде. И се извиняваме за черните ленти отстрани, понеже съм с по-малък екран. И да, това ще ми е новия комплект, който съм си поръчал. Купил съм си един LCD екран, плюс една много готина карта NVIDIA. И би трябвало да дойде до седмица-две. О, рали. Аз обичам рали. Ще си ли да направя на умряла. И надявам се клипа. Тоест не може да кара, бе. О, искаш да дойдеш тук на ралито? Смъжиш си, приятел. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е харесал, един палец нагоре, дайте, дами и господа. Ще се видим в следващия епизод на Goat Simulator. И до скоро. Кажи до скоро, козо. Добре, и тя ви допоздрави. Чао, чао.